Юху, Бети! Да, мамо. Вие случайно да сте пораснали скоро? Мамо, спри да питаш. Странно е. Странно, съвсем нормално е. Семейството ми изобщо не стъпва в училище. Много им е трудно да са нормални пред хората. Може ли малко хляб? Без магия на масата, моля. В това невероятно семейство Искам и аз да владея магия. По-ведро, Бети. Магията не е единствената сила на света. магията идва отвътре. Някои песни са по-силни дори от най-мощната магия. Когато повярваш в нея. В теб има магия, Бети. Ще ме научиш ли? Какво толкова може да стане? Фокус, макус! Ти си наказана. Не сме ти казали всичко, Бети. Всъщност, аз знам много неща. Ние идваме от далечно кралство. Избягали сме оттам, защото лош тирани не забранил музиката. Ма е време да сменим темата. Готови да дадете всичко от себе си! Здравей, глупчо! Ще науча магия, ще стана велика магиосница и ще спася целия магически свят. Музиката и магията могат да съществуват в хармония. Ще ти се иска никога да не се беше захващал с мен и семейството ми. Моето шантаво семейство. Стойте далеч от качалките. Здравей! Леле, че хубаво. Скоро в кината от Профилмс.